Здравейте! Това са сладки свалки. Сезон 3. Днес сме ви приготвили едни двама уникални сладури. Толкова са сладки и уникални, че можеш да ги пуснеш и в кулинарен канал в секцията за десерти. И предлагаме ви да видите техните визитки. Воля! Аз съм Петър, на 21 години от София. Барман, рапър и може би душата на компанията. Здравейте, аз съм Галина Петкова, на 25 години съм, от град Русе и работя като барман. Хората казват, че съм доста наивна и май се прави. Занимавам се с музика. Като цяло, като по-малък, се занимавах с рап батали, имам доста печелени състезания и сега имам просто някакво изкарани песни. Докато си пуша, пак звъни ми твойта. А Вера вика, аре, говори за тройка. Ще се цупи, ще направи неква стойка. В крайна сметка май ще си дойде на мойта. Винаги съм попадала на момчета с самочувствие без покритие, но това винаги ме е дразнало. И това е причината, за да нямам сериозна връзка до сега. Определено ми е писано такива мъже и се търся нещо сериозно. Имам доста дълъг опит с дългите връзки, но за съжаление мисля, че се опитвам да го забравя. Имах дълга 3-годишна връзка, при което момичето ми изневери 3 пъти, явно за всяка година да има по 1 път. Сега съм на вълна забавление, ама какво дойде? О, Пепи! Здрасти! Здрасти! Какво става? Ами нищо. Не си притеснен? Не, за сега нали? Спокоен. Да и така ми излежеш, за такова чувство ми навяваш. Здрасти, секси, как си? Я сами кажи как се казваш. Галина. А, така, как ти викат приятелите? Различно, Галя, Гали. Каква матка ще се появи? Някоя красива сигурност. Красива, трябва да е каква още. Забавна. Искам да усмихнете, чаровна. Очаквам да вие някой, с който да се пастаме поне за сега. Искам да направим хубави спомени и да се харесаме. Помоче, не искаш никакъв случай да се пати. Егоист и самовлюбен идиот. Перфектно. Аз също мразя самовлюбен идиот. Слагам ти тази превръзка. Отиваме, няма да може да се виждате в началото с момчето. И даваме начало на сладки свалки и твоето участие. Готов ли си? Да. Добре дошли в предаването Сладки свалки. Предаването, в което не просто се осъществяват първи срещи, ами и ни хора и буквално разказват животите си по най-пикантния начин. Но острете внимателно всичките си сетива в момента. Защото ви предстои нещо, което никога не ви се е случило, а то е именно следното. Готови ли сте да чуете какво е то? Да. Та, трябва да се целунете, заповядайте. Нещата почват отзад напред. Ето така да си намериш тук партньорката. Така както си, трудно ще я намериш. Добре, перфектно. Ето, оп. Айде една целувка бързо от сърце. И, има една особеност така, ако не искате да се целувате, може да се целите по една дреха. Трябва да се нещо, да. Сериозно? Да. Да я дунка по челото, колко сладко. Ай, имаше, добре. Браво, Пепи. Браво. Тя се криеше устата, ма ти я намери. Браво, Пепи. В принцип избягвам да се целувам с непознати. Харесва ми, макар и малко плахо да се държеше момичето. И след като приключихме с, така се каже, запознаването, време е да преминем към опознаването. И както винаги, това опознаване се случва чрез играта Истината или се събличаш. Ние ви задаваме въпроси. Ако не искате да отговорите, трябва да съблечете нещо от дрехите си. Така че помислете се дали ще бъдете искрени, как ще ми отговорите. Атакувам Галина директно. Галина, харесваш ли тялото си? Не. Не? Не. Какво не харесваш? Коя част? Дупето. Дупето и корема. Дупето и корема. Що искаш да се ще нямаш корем, бе. Той се залепил за гръбнака, ама тя не си го харесва. Искаш ли да ти дам моя? Им бая корем има. Той е за бартер. Какво би променило в дупето си? По-малък, не искам да е по-малък. И краката ми също. И те не ми допадат като цяло. Какво искаш, да са по-слаби или как? Да. Тебе, човек. Не, това е когато човек има прекалено високи критерии и очаквания за себе си. Какъв беше прякорът ти в училище? Може кажи да се влека. Кажи си. На мен примерно ми казаха Сашка и аз много го мразих. На теб как ти вика? Абе, викаха ми кеца пори, просто причина, че носех доста широки дрехи като тогава. Както така и... Пълен? Чак пък пълен? Не. Не, всъщност май бях същото услужение.
Просто носех широки кецове и ме оттам тръгна целият прякор. Галина, късало ли е с теб, момче, без да ти даде никакво обяснение? Да, последно. Колко време излизахте и защо така се получи? 6 месеца. Нямам и до сега обяснение защо. Ама как той прекъсна комуникацията? Ами спря да контактува с мен. Изобщо, в смисъл без никакво обяснение? Да, без никакво обяснение. Ай, много тъжно това, което ми кажеш. Как така, Александър, ти чуваш, аз съм в шок. Някакъв човек се разделя с теб без да ти обясни защо. Теби, кое е най-нестандартното място, на което си правил секс? На дивана на най-добрата ми приятелка, на един наим купон. На този диван имаш ли някой друг, освен маратонките ти? Ами да, бяхме аз, моята приятелка и най-добрата ми приятелка. А ти и с двете спана веднъж? Ами не, едната беше обърната с гръб и се опитваше да не хване морска болест. А ти защо тогава не зави на 90 градуса и не провери всичко дали е наред? Дивана беше тесен по дяволите. Точно ще имаш оправдание защо си влезнал в чужди води. Интересно, да, това беше добро оправдание. Вижте, съм се сетил. Спаната с гръб. Културен човек съм, разбираш, няма да правя такива неща, но беше тъпо. Искам да те питам, теб романтичен ли беше първият ти път? Когато за пръв път прави не. Секс? Не. Не. Гадно ли беше? Да. Е, болеше ли много? Много. На колко години? 19. Само болката ли беше неприятното или имало и примерно нещо? Обстановката човека. Да променя с човека, който да направи, бих. Би 100%. Да. Би ли изчакала повече? Да. Пепи, ти предлагал ли си брак някога на жена? Може и не може да има, да си кажеш. Последно за кое бета да кажа? За жена. Той е за жена, първо. Когато опит имаш ти? Ай за жена. Съжаление, да. На най-добрата ми приятелка на рождения ден предложих на момиче, с което ходи от 3 месеца. А как го реши? Защо? Защо да? Ами как го реших? Ми един ден просто реших, че трябва да го направя. Как го реших? Ама как го реших? Искаш да се задумиш, искаш да станеш такъв сериозен или... Ами честно ти кажа, нито едно от тези неща не исках. Ама... Тя нещо лудо ти се правиш и какво? Брак! Виж, лудо, не мисля, че е точната дума. А смяташ ли, че... Примерно тази жена, ако беше казала да, защото явно е казала не. Каза да. Каза да? Каза да. Верно. Не се стигна до подписане, нали? Ами не, 2-3-7 това се разделихме. Значи ти си бил сгоден. Сгоден се разделих, да. Защо се разделихте? Не се харесвахме. Нищо, затова си тук и сега ще нагласиме, хубаво. Галина, колко често правиш секс? Не е често. Не е често. А защо така не е често? Защото си нямаш постоянен партньор или обичаш секса? И не изпитам удоволствие като цяло. Не изпитваш удоволствие от цялото. Според мен тук ти е проблема, защото ако почнеш да правиш секс, може да ти харесаш после и дупето и краката, да ти кажа. Явно не си имала късмет да попаднеш на човек, който да те предразположи да изпиташ удоволствие от секса. Може този човек да седи срещу теб, кой знае пък. Галина, случвало ли ти се да носиш едно и също бельо 2 дни подред? Не. А сутиен? Сутиен... Това е пак бельо? Да. Виж как се опита да ни излъже. Абсолютно, аз съм с бельо на 3 дни, между другото. Поредея трябва да я накажеш. Да, трябва да я накажеш. Сваляй тениската. Сваляй тениската. Айде тениската. Оп. Браво. Чудесно. Справи се. Пепи. Да? Ти използвал ли си това, че си рапър, за да сваляш жени? Ти напишеш някаква песен. Или да кажеш, аз съм Пепи, кеца, бате, тука, бате, така се обяснявал в любов. В Рим им говориш. Да. А пееш ли ми или само речитатив нарежеш там нещо? Виж, от време на време, така, поне чалката живее в мене, да. От време на време мога да изкарам нещо така да изпея от сърце, но като цяло само им реда речитатив така, да си знаят. А някаква рима с Галина, виж, рима Галина горе-долу. Айде, давай, импровизирай нещо. Горе-долу с рима Галина, да я знам, гола на килима, нали това е? Сеща, топка, мопка. Шш, опа, малко се засрамихме тука. Добре, А, ти си Галина. Леле, съжалявам. Не, всъщност не. Приключи първия кръг, Дани, и то как, какво ли още ще ни се случи по-нататък, не знам. Ами аз знам, втори кръг, но преди това трябва да определим кой ще трябва да свали своята превръзка. Така, Пепи, ти ни отговори по-искрено на своите въпроси. Съответно, Александра, ти смяташ и като мене, че Пепи трябва да свали превръзката си? Не, свалихме потника, на него предлагам да го свалим сега лента. Значи, хора, истината е, че Пепи спечели една много сериозна привилегия и тя е, че ще може да види кой седи срещу него. Сега Александър ще помогне. Все пак при това да се случи, можеш ли от тази кратка комуникация, която имахте с Галина, да ми опишеш как си я представиш? Представям си много добър човек на среща, с голямо сърце като цяло, който, съжаление, е бил предаван от те правилния човек. Айде. Добър ден! Хляпо, добро ден! Здравейте! Какво здрасти, става? Как си? Виждам срещу мен красиво момиче, не очаквах да бъде малко по...
с малко повече живее в нея. Галина, ти не се чувстваш ощетена, не предполагам, надявам се. Малко. Малко. Александра, сега според мен ще приготви една много сериозна изненада, бонус за теб, така че не се ужавай. Значи, Галина, официално сега аз ти разрешавам да намажеш ето това тук прекрасно момче до мене с плажно масло. Давай, Галина. Много романтично за първа среща. Усещам хубаво тяло. Харесвам ми на допир. Усещам малки невинни ръкички по мен, които май нямат много осъс. И така, в този кръг истината или отпиваш, сте ви наредили едни много хубави шотчета. Това, което ни притеснява поне мен лично, е, че и двамата сте бармани и тия шотове може да излетят с 200 км в час, а ние не сме се подготвили чак за сериозни играчи. Като вас, така че хора, гледайте да отговаряте повече искрено, за да остане нещо да, за нас. Да, ако не отговорите искрено, ще трябва да пиете. И леко стават по-горещи въпросите, ама само леко. Така, Пепи, към тебе тривиалния въпрос. Колко сантиметра е между стръбостта ти? Мерил ли си го? 3. 3. Навътре. В ръката на Галина ще изглежда като 4 навътре, така че имаш бонус. Значи сме един за друг. Айде, взимай си сега шот, че да пиеш шот. Ти шот, шот а, така. А, виж какво си го изпи. Галина, кое е нещо във визита на един мъж, което те привлича най-много? Усмивката и очите. А татуировки? Те са бонус. Ти самата имаш. Те са бонус, но първото нещо, което забелязвам е усмивката и очите. А не зависи ли примерно текста на татуировката за това не, дали е бонус не. Или... Не, аз мразя такива татуировки. Текстове и такива неща. Да, примерно... Не. Only God can judge me. Не. Ако мъж ти написа Only God can judge me на кръста, примерно... Има ли шанс? Ако е най-якия на света... Не. Край! Ама защото е надпис или защото е много комерциално? Ако е нещо много... Заради готин. Комерса. Да. Ще го цени. Ай, ще видим. Галина, с колко мъже си била? 4. 4 има? Да. Това окей ли е за тебе? На момиче е било с малко момчета. Ами да, това е доста нормално по принцип. Макар и нещо време да се случва често. А да. Ти с колко мъже си била? Горе да от опа, да. Я си кажи, имаш ли брой? Ти си барман. Ти нищо няма ти стане от 6 шот. Галина, само да ти кажем, той пак ти е. Да, между другото... Изоставаш момиче. Наказваме го. Много сериозно напредна така. Кое е най-извратеното нещо, Пепи, което си правил по време на секс или което искаш да направиш, но до сега никога не си правил? Не е най-извратеното, но достатъчно да се вмъкне в това, белезници, връзване и такива неща. Да. Което си е гордо нормално. А, това съм го правил. Да. А което те, искам те да направя. Тебе те връзват или ти връзваш? Зависи от ситуацията и двете. И двете? Което е по-хубаво, да. А добре, не се ли притесняваш да се оставиш в ръцете на някой, който... Не знае какво прави. Ами може или да не прави, или може нарочно да те заключи и след това по някакъв начин да се изгаври с теб. Няма да го правя това нещо повече. Да, ето, тези жени са много извратени, човече. Искаш да му плашиш от секса просто. Гледат порно филми и полудяват. И аз гледам порно филми и полудявам, ама ти искаш да му плашиш от секса. Галина тук направи една... Така леко преглътна, като каза, да аз гледам порно филми и така. Тебе това не те плаши, нали? Аз не гледам. От всички нас само да ни огледат. Аз гледам като за всички, да. Така че не се притесняйте. Наваксвам и за теб, и за тебе, и за жената, няма проблем. Галина, случва ли ти се да мастурбираш? Може да пиеш шот? Може, разбира се. И след това, ако искаш да отговаряш. Не, няма проблем. Ето за проблем. Първо го изпи, по-така. Да. Пепи, с колко момичета си имал връзка едновременно? С три? Да. Усетиха ли се по някоя време? Да. И какво стана? Не знаеш, 3 стола на земята. Имаше ли фармерки или? Ами да, които бяха насочени към мене. Ще повториш ли пак, а? Като цяло съм против тия неща. Въпреки, че съм го правил. Хората порастват. Галина, към теб е следващият въпрос. Кое ти е по-приятно, да мастурбираш или да правиш секс? Да правя секс. Да правиш секс. Чудесно, значи мастурбираш все пак и пишот и не отговори на въпроса. И ние се кефим, поне се. Пепка, мате! Много драматичен въпрос. С колко години по-голяма от теб е била жената, с която си имал сексуален? Защо така? 20 и няколко. Години разлика? Да. Това си е сериозно. А да не ти е била нещо даска? Верно? Не, в училище. Ама не си спал с нея заради оценки, нали? Не. Ти на колко години беше? 20. На 20, нещо такова, да. Това ме около 40. Как беше с по-голяма жена?
Еми, то беше малко така... Като за шот беше. Като за шот, айде. Не спадам в подробности. Айде, айде, браво. Добре. Перфект. Хем ми даде нещо, хем пи шот. А, така. Да питам аз нещо. Да. Галина, смяташ ли, че мъжете си тръгват от теб, защото си обсебваща във връзките си? Да. Да? Да. И какво правиш? Постоянно им пишеш в телефоните, постоянно турмоз, къде си? Не. Просто искам да се интересува от мен и такива неща. Незаинтересовани си се. Да, ще внимание до сега. Да, внимание търся. Имал ли си проблеми с полицията? Да, за съжаление си мило. А сега си разкажеш. Е, чак па да разказвам, ами нищо. Просто са ме заключвали веднъж, два пъти, три пъти. А какво нещо открадна ли? Не, бе, нищо не съм крал. Просто ме заключиха с цигарка марихуана и... А? И... А, ти си съден за мен? Не. Ай, как така? Ми беше малко нечисто. Аз даже им си смях, че ме заключват. Вика, момчета, няма смисъл, просто ще ви се смеят. Ти на нас вика, не ни давай акъл. Галина, притеснява ли за това, че ето Пепи очевидно си признава, че употребява марихуана? Да не се напия, не? Малко. Малко. А ти марихуана пушила ли си? А, цигари не съм пушила. Цигари не си пушила. Галина, ако някой ти предложи, имаш голяма сума пари, за да спиш с него, би ли могло нещо да те склони? Не. Единственото, което имам е тялото ми, не би го продала. След поредната доза откровения, предлагам да преминем към следващия етап. Който е игра, но все пак. Как си представяш, че изглежда той визуално? С хубава усмивка, си очи. Забавен е много. Да, има чисто за хумор, което е много важно. Галина, време е да разкрием света пред теб. Аз да се върна. Виж, това виждаш ли го? Очаквах по-едър мъж с други очи, но и това, което виждам, ми харесва. Вече време, строили сме ви тук за нашата игра. Ние с Дани ще ви демонстрираме специално каква е тя, много интересна. Имат един такъв крив макарон, който ще трябва да го задържите в единия да го задържи в устата си, а другия с помощта на един прав макарон трябва да го намуши. Айде на него. А, супер, да. 5 макарона в макарона за 60 секунди. 3, 2, 1, старт! Може да го. Айде, оп, браво. Много бързо, Пепи, добра, Я ти стоя справена, а той да го мушка. А, ето ви. Браво, има някакво такова партньорство добро между вас, защото видях старани и в бабата. Ще стане работа, много се стараха, да. Дойде момента, в който ще разберем дали двамата симпатяги Пепи и Галя на Галя, но ще се харесат или няма да се харесат. Това не бързи. Момент. Зад нас има две дъски с определени характеристики, хумор, интелект, красота и сексапил. Всеки един от вас дава оценка от 1 до 10 на другия и накрая има по един въпрос. Били я целунал отново, били го целунал отново, отговаряте с да или не. Хайде да видим какво ще напишете. Айде, изпитайте. Мисля, че може да е по-забавно, затова и писах 5. Смяна на местата. Ти тук да си да видиш? А, така. Хумор 5, интелект 8, красота 7, сексапил 6, билия целунал отново, да. Хумор 9, интелект 7, красота 7, сексапил 6 и разбира се да. Браво бе хора! Галина, според тебе ощетил ли те в някои от категориите той? Не, напротив. Дава ти е повече, отколкото заслужаваш, така ли ти? Да. Пепи, ти какво мисля тази девятка за хумора? Уснявам го. Добре, ела са двамата. Събрете се по средата. Общо взето, това беше кулминацията. Понеже двамата написахте да, дали бихте се целунали отново. Ние искаме да видим това нещо, дали на ще практика се случи на практика и дали ще ни оставите на нашите фантазии. Да си представим, примерно, че до вечера ще се видите или примерно след 10 седмици ще пиете кафенце. Да, да се помогне да станете чуете нещо по-близки приятели. Може по нещо да се получи между вас. Абе, ма ние се махаме, вие преценете. Ай. Да ви ще го направите. Преценихме ли?
момичето е много готино и ми хареса и със сигурност биха поканил на втора среща. Радвам се, че бях в Сладки Слалки и че срещнах толкова забавно момче и се надявам да се получи нещо между нас. Стана ето така. На един стол пред мен реши, че ще действа вече.